Здравейте! Вие отново сте с Минутите на вечната музика. Аз съм Марио Николов. Започнахме малко необичайно това предаване, защото и денят е специален. Велика събота е. В предаването ще видите Анатоли и Атанас Кръстеви. Съвпадението в фамилиите и инструментите не е случайно. Найден Тодоров, диригентът, който предпочита работата пред наградите. И Антони Дончев, диригентът на Биг Бенда на Българското национално радио. Добре дошли в нашето студио на професор Анатоли Кръстев и на Атанас Кръстев, баща и син. Доцент Атанас Кръстев. Здравейте. Много се радвам. Здравейте. С вас ще си поговорим за приемствеността в музиката. Обикновено с един музикант се живее трудно, а във вашето семейство може да се каже, че всички сте музиканти. Лесно ли е? Как се справяте? Как е комуникацията помежду си? Намиляте ли време за свиране? Как съчетавате времето за репетиции, за подготовка вкъщи? Как да ви разкажа този живот? Той е просто неописуем. Значи, приемствеността, тя си дойде след почти 50 години проява липса на въображение от моя страна и аз все си работя в Държавна музикална академия, преди консерватория. И всяка година си помислете, като се натрупват по 4, 5, 6, 7 студенти за 50 години какво става. Така че то се е завъртяло и после излезе извън рамките на България. Почнаха да идват от чужбина, тук също. Така или иначе, децата, нека те той да си каже, защото той е тук, дъщеря ми. Дали на певши е той реално? Така ставам, но аз нямам пръст в тази работа. Всички родители казваме така. Ама, аз бях против. Аз водих война и загубих войната. И за дъщеря ми, и за него. По едно време в къщи дойде на гости един аржентински пианист Мигел Шебер. Той тук е гостувал няколко пъти в България. Руски възпитаник и джулиардски, такъв един много, много международен, много страхотен музикант, който като на раздяла, като стана дума за децата, че свирят, каза в Аржентина имаме такава поговорка, останала от някога от конквистадорите. Още когато децата видят, че родителите им са щастливи с това, което правят и те искат да правят същото. Аз сам ли избрахте? Естествено, че сам избрах. Как стана? Как? Аз слушам виолончело, може би, още преди да се родя. Реално, моят първи съзнателен спомен е как аз го гледам, как той свири на виолончело. И абсолютно естествено си спомням, че дойде желанието да свиря точно на виолончело. Аз на това исках. Не исках на друго. Мен ми предлагаха пиано, цигулка. И аз отказвах съвсем категорично. Мисля, че те капитулираха, като мисля, че съм бил на 6 години и им казах, че трябва да се продължи семейната традиция. Всички се засмяха около мен и повече мисля, че не е имало дискусии на какво трябва да свиря. Сега аз го виждам и той така, както аз бях на неговата възраст. Заобиколен с студенти, които той пали, увлича. И това става успоредно с подготовка на всякакви концерти, записи. Но не сте само двамата. Има и трети чели във вашето семейство. Калина Кръстева-Тикър.
Тя сега е, както и той, тя защитиха докторати и станаха университетски преподаватели. Тя преподава в университет в Мелбърн, в два университета. Там живее, в Австралия. Освен традиция в концертна дейност, в приемственост, в това, че свирите на едни и същи инструменти вкъщи, всички сте преподаватели. Някак си естествено ли се случи това или беше някаква цел да продължите и тази традиция? Не знам дали е било цел, но аз искрено цял живот съм се възхищавал на това, което той е направил като виолончелова школа в България. И за мен беше, в един момент почнах да осъзнавам, че за мен най-важното е тя да продължи да се развива, да остане тук, да бъде, да продължи да бъде конкурентоспособна на всички останали други виолончелови школи по света. Школата, не съм аз създал тази школа, това са преди мене от Цибулка, първия, който е преподавал, Иван Цибулка, тукашен преселник чех. Това са Константин Попов, Вапорджиев, това са Здравко Йорданов, дългогодишните концертмайстори на филхармонията, Бог да го прости, двамата, Славчо Манолов и Богомил Караков. Това са страхотни музиканти бяха тези. Прав сте, професор. Така обаче, е. Обаче, за съответния ученик, школата е неговият учител, така че той също е прав в това отношение. Къде преподавате сега? В Национална музикална академия професор Панчо Владигеров. Имам прекрасен клас с невероятно талантливи и така, мога да смея да кажа, много стойностни млади хора, с които ми е изключително приятно да работя всеки божи ден. Вие давате ли му съвети относно преподаване по някакъв начин, ако той ги иска, естествено, предполагам? Всеки път, когато можем мога да и имам възможност да го питам за нещо, аз го правя, защото няма нужда от някаква излишна гордост, аз мога сам да се справя. Когато имам нужда, отивам при него и го моля за съвети. Никога не съм съжалявал за това. Никога. Нашата работа, така понякога мои колеги казват, е бутикова работа. Тя е за малко хора. В същото време мисия. Много специално нещо, не знам какво си. Мисия, разбира се. Участвате в спектакъл в Народния театър? Да, това е моята така последна авантюра. Така съм възхитен от това нещо. Има един драматург френски, който написа една пиеса абсурдна. Какво да правим с виолончелото? Защото всичко е построено на звука на челото. И така върви до края. Там стават най-различни истории. Заповядайте всички. Да ви пожелая успех. Наградата за музикално събитие в категория класика за 2021 година отдавна чака своето връчване. Много се радвам, че сега дойде момента да ви връчим господин
Тодоров. Заповядайте. Прогнат съм. Това е за концертът през януари с Хуан Диего Флорес. Това беше наистина един прекрасен концерт и аз съм много благодарен, че той намери своето отразяване в лицето на тази награда. Защото за концерта на Хуан Диего Флорес работихме много дълго време да се случи. И честно казано, поради цялата ситуация в света, до последно не бяхме сигурни, ще дойде или няма да дойде. В крайна сметка успяхме да направим този подарък за българската публика, а и за нашите музиканти. Защото за да се работи с такива изпълнители, това е наистина едно много специално усещане, което ни зарежда и ни дава сила да продължаваме напред. Радвам се, че зрителите на нашето предаване Вечната музика са оценили тези ваши усилия и затова получавате от тях специално тази награда. Миша Майски, Евгений Кисен, Марта Аргерич. Можем ли да считаме вече, че за световните звезди сцената на Софийска филхармония става традиционна един вид или? Това е нашата идея по принцип. Ние се опитваме да направим Софийска филхармония да бъде това, което трябва да бъде един национален представител на оркестър за една страна. Действително, онези хора, които са в момента актуалните в музикалния свят, да бъдат наши гости. Да, действително, март месец беше много силен месец с тези имена, но ние така започнахме годината. Разбира се, с Хуан Диего Флорес през януари, или пък Максим Венгеров, Елизабет Леонска е през феврари, или Гидон Кремер през април. Така смятаме да продължим, разбира се, и през май, през юни, въобще нататък. Аз смятам и нашия екип смята, че това е правилното, което трябва да прави един национален оркестър за своята публика, въобще за своята страна. Аз се чувствам много тъжно, когато отворя програмата на фестивал ЕНЕСКО в Букурещ или когато видя кой е почетният диригент на филхармонията в Белград. Защото в Белград почетният диригент на оркестъра е Зубин Мета, а на фестивал ЕНЕСКО в Букурещ, сега който иска може да отвори тяхната страница в интернет, да види най-големите оркестри по целия свят гостуват на фестивала ЕНЕСКО. Най-големите изпълнители от света гостуват на фестивала ЕНЕСКО. С какво София е по-малко? С какво традициите при нас са по-малки? Ние сме най-малко на нивото на тези два града, но въпреки това при нас в продължение на дълги години някакси гостуването на актуалните големи имена от музикалния свят беше по-скоро изключение. Нашата публика, нашите музиканти, нашия принципал, да свикнат с това, че е нормално на българска сцена да гостуват подобни имена, защото ние с нищо не сме по-малки от света в музикален аспект. Да, и това прави впечатление дори сега през всички ограничения на концертната дейност, които има и все още има, за съжаление, се вижда един много голям интерес от страна на публиката към продукциите, които вие представяте. От една страна това е така, от друга страна не бива да забравяме, че в момента ние не оперираме с пълния капацитет на залата и когато някой ден, дай Боже, отново ни се върне възможността да оперираме с цялата зала, аз имам известни притеснения какво ще се е случило с една немалка част от нашата публика и може би това беше един от най-големите удари в световен план на тези локдауни към изкуството. Не това, че нещо за момента е спряло, по-скоро, че публиката губи навика си, че това нещо съществува и то е интересно за нея. Това е един феномен покрай това всичко, което се случва. Ние загубихме основната си публика, но спечелихме някаква нова публика, която не познаваме. Моята надежда е, че когато всичко приключи, ние ще запазим тази публика, но ще върнем и старата си публика.
Изкуството е въпрос на потребност. Музиката, театъра е въпрос на потребност, но в голяма част е и качество на живот. Така е. И аз съм убеден, че хората имат нужда от едно по-високо качество на живот. Така е. Но аз винаги правя разлика между това, от което хората имат нужда, и това, което хората желаят. Защото това не винаги са две еднакви неща. Но вашата публика, съм убеден, че знае какво иска. Това е моята надежда, че нашата публика знае какво иска и че при първа възможност, когато залата се отвори отново на 100%, ние ще успеем да видим наистина цялата ни публика на едно място. В смисъл, надявам се, никога да не можем да видим цялата ни публика на едно място, защото залата да не е никога достатъчно голяма за това. Но да можем да видим нашата публика наистина да изпълва отново до крайен предел зала България. Защото има нещо, което човек не винаги го осъзнава. Ние работим за нашата публика, защото тя има нужда от тази музика, но от друга страна, за да правим всичко, което правим, ние се нуждаем от нашата публика. Тя ни зарежда. Направихме няколко концерта, онлайн концерти, без публика. Съжалявам много, онлайн концерти са нещо изключително интересно, но изживяването за музиканта няма нищо общо с изживяването на концерт. А какво предстои на Софийската филхармония до края на сезона? Какво да очаква вашата публика? По принцип, естествено, за Великден сме подготвили Моцарт Реквием с един от големите изпълнители на Моцарт, Томас Цетмайер. Но през месец май имаме няколко изключителни събития. Един от най-големите тромпетисти в света, Сергей Накаряков, ще дойде в средата на май да свири за Софийската филхармония. Има едни много интересни класации на BBC, на Classic FM, на големите медии за жена, 10-те най-добри жени диригенти в света. Тази, която всички слагат номер едно, ще бъде в София на 20 и 21 май за концерти с Софийската филхармония. Да открием завесата, коя е тя? Марина Осоп. Това е едно от най-големите имена. Те слагат номер едно жена диригент в света, но според мен тя въобще е в класацията на най-добрите диригенти в света, без значение от какъв пол. Края на месец май ще ни гостува Борис Белкин. През юни, освен нашия прекрасен Светлин Русев, също така и юбилея на Людмил Ангелов, ще ни гостува Мидори, една от най-големите цигуарки въобще в света, която е започнала кариерата си с Ленард Бърстен, Зуби Мета и така нататък. На 13 юни тя ще има концерт с нас. Георги Димитров ще има концерт също така с Софийската филхармония. А ние ще завършим сезона си с един от най-големите пианисти Олег Майсенберг. Така че ние продължаваме този път да показваме най-добрата музика, в която сме състояние да намерим в този момент, за да покажем на нашата публика, но да я покажем и в най-доброто изпълнение. Пожелавам ви да усетите подкрепата в пълен размер на публиката на Софийска филхармония и не само навсякъде, където гостувате по света. Благодаря ви. Добре дошъл в студиото на Вечната музика на господин Антони Дончев.
Диригент на Биг Бенда на Българското национално радио. Добре заварили. Здравейте. Здравейте. Доста време, за съжаление, нямаше никакви изяви. Вероятно сте залипсвали на вашата публика. Какво могат да очакват вашите фенове в най-скоро време, при положение, че вече започва леко отваряне. Разтваряне, да, отваряне на тези мерки и можем, макар и ограничено, да правим концертна дейност някаква. Да, да. Какво да ви кажа, наистина не е лесно, не е леко, но ние трябва да се опитваме да намираме винаги най-доброто в каквато и да е ситуация. И за мене това се оказа всъщност един много плодотворен период, свързан с звукозаписна дейност. И направо мога да кажа смело, че за тази малко повече от година има 4 нови проекта, които ще бъдат осъществени на носител на компакт диск с различни формации. Не сте стояли без работа? В никакъв случай. Освен това, в това време направихме две постановки с Теди Москов. Едната в Театър София, другата зад канала. Оп, греша. Три постановки за мен. Всъщност третата, но първа като време, всъщност най-ранната, беше постановката, която направихме заедно с Иван Пантелеев в Народния театър «Капитална грешка». Какво пише в момента като композитор Антони Дончев? Върху какво работи сега? Значи в момента, в абсолютно конкретния момент, не пиша нищо, защото главата ми е заета с финализирането на последната продукция на моето трио, което се казва Триъп, заедно с тромпетиста Росен Захариев и вокалиста Павел Терзийски. И съм наистина на последните 2-3% от привършването на работата по този проект. Така че... Става въпрос за албум? Става въпрос за албум, да. Който, дори съм длъжен да го обявя, се осъществява благодарение на финансиране от Министерството на културата. От Фонд култура? Точно така. Какво включва? Той ваши композиции? Той включва мои композиции, да, 6, и две композиции на Росен Захариев. Липсвахте на вашите фенове, на професионалната сцена липсвахте. Какво да очакват от вас, от Биг Бенда на Националното радио, до края на сезона феновете ви? Всъщност и на нас публиката страшно много ни липсва. То е нормално за всеки един музикант, разбира се. Много се надявам, че планираните два концерта до края на сезона ще се осъществят. В студиото на радиото? Те ще бъдат в нашото студио, първо студио на Българско национално радио. Първият концерт, който е на 20 май, т.е. ще бъде свързан и с нашия голям празник, 24 май. Да. Той е посветен на музиката на големия композитор Йосиф Цанков, заедно с неговия внук Вили Стоянов. Точно така. И прекрасните аранжименти на Мишо Йосифов. Те двамата ще бъдат солисти в тази програма. На края на сезона, става въпрос за датата 8 юли, искрено се надявам, че ще можем най-накрая да осъществим концерта, който аз три пъти отлагам, за съжаление. По обективни причини. Да. С диригента на Швейцарския национален джаз оркестър Филип Хензи, който е написал една изключителна музика. Музика, която е, може да се приближи до най-доброто, написано в края на 20-ти и началото на 21 век. Ще бъде премиера за България. Ще бъде премиера за България. Пожелавам ви успех на вас, личен успех на хората, с които работите, на Биг Бенда на Българското национално радио. Благодаря ви много. С пожелания за здраве и много светлина и надежда се разделяме до следващия път. Вие бяхте с Вечната музика, а аз съм Марио Николов. Thank you.
Yeah.